Високият клас смартфони имат нужда от висококачествени и луксозни аксесуари на поносима цена. Това е философията на представената преди няколко дни марка Luxo. В обзорно видео ревю DigitalBG вече ви запозна с какви аксесуари тя стартира продажбите си от нас. Но сега е време да разгледаме по-детайлно някои от тях. Това в ръката ми са моделите от серията PUF. Какво е по-специфичното при тях? Останете онлайн в следващите няколко минути и ще разберете. Първото нещо, което се набива на очи, е стилната и качествена опаковка. Тя подсказва, че шансът вътре да се крие също толкова качествен продукт е доста голям. Предположението ни се оказва вярно. PUF кабелът има гумирано релефно покритие, което го предпазва от нараняване и деформиране след пречупване. Материалът е такъв, че дори да приберете кабела в джоба си, без да го навивате, последствие той няма да е преплетен. Едно от големите преимущества на PUF Series кабелите на Luxo е дължината им. Ако базовият Lightning кабел е дълъг точно метър, то този тук е с 50% по-дълъг. Много удобно решение, особено когато ви се налага често да пътувате. Знаете, че контактите на летището или в хотела почти винаги са на неудобно далечно разстояние и все не ви достигат няколко сантиметра. Е, с дългият 150 см PUF можете да смятате проблема за решен. Като имайте предвид, че дължината му не оказва отрицателно влияние на скоростта за пренос на данни и на качеството на зареждане. В спецификациите на кабела, производителят е написал, че поддържа дори 2,4 ампера Fast Charging. Тестовете ни потвърждават това. Основната част на Lightning и пълноразмерното USB са направени от гумирана пластмаса, която не позволява при често прегъване основата на кабела да се нарани. Върху пластмасата пък има красив алуминиев обков, който предпазва нея. Обърнете внимание сега на този малък прак на порта за зареждане. Целта му е да гарантира достъп до Lightning входа, дори когато вашият iPhone е облечен с предпазен кейс. PUF кабелът за iPhone може да бъде намерен в общо три цветови разновидности – синя, бяла и розова. Приятна изненада, която ни поднасят Luxo, е, че макар да са луксозни и висококачествени техните аксесуари, цената им не е непоносима за потребителите. Целият асортимент от продукти за топ модели, смартфони на бранда и цените им можете да намерите в официалната страница на Luxo.